така, ето хора как се получи. Тук после ще го отсветим. Сега може да си поговорим малко. Така, аз гледам чата. Така. Ти първи клас ли си? Да, първи клас съм, но на мен това не ми дрема, защото съм отличник. Какво правим? Сега показах рисунката, ако искаш да видиш, ето я. Така, може докато има време, защото аз след малко спирам стрима, защото малко сме довършили. След малко спирам, така че нека да си поговорим. Защо не се чуваш? Не се ли чувам? Отговорете! Чувам ли се? Не знам. Да, чуваше. Ако не чуваш пич, просто можеш да си увеличиш звука, ако си на таблет. Или на телефон, или на компютър. На компютър не знам как се намалява, но няма как да ти помогне. Да, не знам, още малко изключвам. Кога ще има реакция на трейлера на Poppy Playtime Chapter 4? Мале, той 4 ли има, бе? Мале, добре, че ми напомни. В третия ми канал ще я кача, когато имам телефон. Не съм тинейджър, ако мислите. Не съм тинейджър. На 7 години съм само. То вече на 8. На 8 съм. Всички ми казват, че съм на 8. Да, хора. Чао, това е стрима.